Замислили ли сте се каква е разликата между тестови, загряващи и работни серии? Проблемът е, че повечето дами дори не се замислят за тези неща и в повечето случаи дори не достигат до тези работни серии, което е пагубно за техните резултати във фитнеса. И сега ще ви обясня възможно най-лесно с примери какво означават тези серии. Ако имате нова програма или за първи път изпълнявате дадено упражнение и на него ви пише, че трябва да направите 3 работни серии между 8 и 12 повторения, в програмата си има предвид, че трябва да направите 3 работни серии, т.е. трябва да изберете подходяща тежест, с която може да направите не по-малко от 8 повторения, но и не повече от 12 повторения. Нека си представим, че това упражнение никога до сега не сте го правили и не знаете каква тежест да изберете за 3 работни серии. И тук идва момента, че трябва да тествате. От тук идва и понятието тестови серии. Трябва да намерите тежест, с която да се вместите в този диапазон между 8 и 12 повторения. И да кажем, че взимате някаква тежест, с която правите под 8 повторения. Това означава, че ви е прекалено тежко и трябва да я направите малко по-лека. А ако пак направите над 12 повторения, означава, че ви е прекалено лесна и съответно взимате малко по-голяма тежест. Съветвам винаги да започвате с някакви килограми, с които знаете, че най-вероятно ще успеете. И нека вземем за пример упражнението Hip Thrust, да си представим, че никога не съм го правила до сега и слагам лоста, който тежи 20 кг. Тествам, правя си 12-то повторение и виждам, че ми е страшно лесно. Съответно спирам, почивам малко и слагам още килограми. И тъй като с 20 кг ми беше прекалено лесно, вместо да слагам 30, сложих директно 40, но все пак, ако никога не сте правили това упражнение, може да сте малко по-консервативни и да сложите 30. Но тъй като стигнах 12-то повторение и отново ми е прекалено лесно, трябва да увелича още. Вече сложих 50 кг и след тях отново правя 12 повторения, така че трябва да увелича още. С 60 кг съм вече и отново стигам 12-то повторение, като вече ми е малко по-трудно, можех да направя още няколко, но тъй като горната граница ми е 12 и ми е лесно с тези килограми, съответно ще увелича още малко. С 70 кг вече правя 8 и ми е доста трудно и 9. Направих 9 повторения с тези 70 кг и не мога повече, което какво означава? Означава, че това ще е моята работна тежест, тъй като направих 9 повторения, което е в диапазона между 8 и 12 и съответно с тази тежест ще направя 3-те си работни серии. Известно време правя с тях, докато не стигна и на 3-те работни серии 12 повторения. Това ще означава, че е време да вдигна тежестта, например, на 75 кг и да прогресирам постепенно, но с правилна форма. Тестовите серии ги изпълняваме само веднъж. Обикновено на нови упражнения или на такива, които не сме изпълнявали от известно време и искаме да си намерим работната тежест, с която да изпълняваме работните си серии. След това няма да ни се налага да правим тестови серии, а само загряващи. А какво ще рече това загряващи серии? Връщаме се отново на Hip Thrust. Вече знаете, че с 70 кг трябва да правите следващата ви тренировка това упражнение. Обаче няма да тръгнете директно да изпълнявате упражнението, тъй като няма да сте подготвили ставите, мускулите и нервната система. Също така представянето ви на това упражнение няма да е толкова добро и може да увеличите шанса от контузия. Съответно, преди тези 3 работни серии трябва да направите няколко подготвителни, загряващи и вработващи серии, наречете ги както искате, но идеята сега ще ви я покажа. Може да направите една загряваща серия с 20 кг, например, т.е. само с лоста за около 10-15 повторения. След това направете втора загряваща серия с 40 кг, например, починете малко и преминете към третата загряваща серия, която е с 60 кг и с нея може да направите 1-2 повторения. И това, например, може да ви бъде последната загряваща серия, т.е. общо 3 и след това преминавате към работните си серии. Целта на загряващите серии е да ви подготвят максимално добре за работните серии, но без да ви изморяват. Затова, когато използвам по-ниски килограми, повторенията са по-високи и съответно обратното, когато килограмите се вдигат, повторенията на загряващите серии намаляват, за да предотвратя умората. Сколкото по-малко килограми изпълнявате работните си серии, може би толкова по-малко загряващи серии ще са ви необходими. А колкото по-високи килограми използвате на работните серии, толкова повече загряващи серии ще са ви необходими. Например, ако правите работните си серии с 20 кг, може би само една загряваща серия ще ви бъде достатъчна. Но ако правите работните си серии с 100 кг, най-вероятно ще ви трябват повече загряващи серии, например 4-5. Тези примери бяха теоретични, всяка една от вас е на различно ниво, така че трябва да тествате силата си на всяко едно упражнение и постепенно да напредвате. Основната грешка на повечето жени във фитнеса е, че те изобщо не достигат до реалните си килограми, с които трябва да направят тези 3 или колкото работни серии пише в програмата. Те в повечето случаи достигат до нещо, което ще се води като загряваща серия, т.е. до много леки килограми и по този начин тренировките им не са ефективни. Но повече за това ще говорим в следващите видеа. Ако видеото ви беше поне малко полезно, ще сме ви много благодарни да го харесате и да се абонирате за нашия канал с кампанка, за да не изпускате следващото съдържание, което ще качваме за вас. Ако имате нужда от професионална помощ по време на влизането ви във форма, може да посетите нашия сайт и да видите резултатите на част от дамите, с които сме работили. Също така там може да видите нашия модел на работа и ако ви допаднем като треньори, да се свържете с нас по една от посочените платформи. Много ви благодарим и до скоро!